художествен ръководител Мария Върбанова. Народната певица Албена Поюкова. Армения. Детско-юношески ансамбъл Аревнер, град Ереван. Художествен ръководител Армен Диванян. Латвия. Детско-юношески музикален театър Горизонт, град Рига, с художествени ръководители Владимир Бульшев и Виолета Бульшева. Русия. Фолклорен ансамбъл Светелка и образцов фолклорен ансамбъл Лапаточки, град Москва, с художествени ръководители Юлия Рубцова, Елена Заболотнова, Ирина Ивашкина, Надежда Григориева, Игор Серьошкин. Образцов фолклорен ансамбъл Кладенцъй при музикално-хорова школа Радост, град Москва, с художествени ръководители Олеся Карасева и Татяна Гарабец. Образцов хореографски ансамбъл Улъйка, град Иваново, с художествен ръководител Бакова Валентина. Фолклорен ансамбъл Радуга при детско-юношески център Дегунино, град Москва, с художествен ръководител Спираева Ольга. Танцов колектив Седма и континент, град Курск, Русия, с художествен ръководител Инга Усатова. Танцов колектив Айседора, град Курск, Русия, с художествен ръководител Усатова Марина. Украйна. Хореографски ансамбъл Оксамит, град Николаев, с художествен ръководител Олга Давченко. Вокален колектив Водограй, град Николаев, Украйна, с художествен ръководител Антонина Волошина. Фолклорен детски цигански колектив Терне Рома, град Николаев, Украйна. Художествен ръководител Виктория Дегтяренко. Народен танцов ансамбъл Дивоцвет, град Николаев, Украйна. Художествен ръководител Олга Мерлянова. Народен танцов ансамбъл Николаев, град Николаев, Украйна. Художествен ръководител Михаил Мерлянов. Танцов ансамбъл Диво Калинове, град Каменец-Подолски, с художествен ръководител Юрий Грабчук. Танцов ансамбъл Съзвездие, град Каменец-Подолски, с художествен ръководител Светлана Мушко. На 24 юни за втората част на фестивала към тези знамена ще се присъединят и флаговете на Полша, Грузия, Сърбия, Словакия, Румъния, Унгария и Беларус. А сега позволете да поканим на сцената виновниците на това културно събитие, организаторите на 10-я Международен младежки фолклорен фестивал Приморско 2012. Доктор Ирина Янакиева, председател на Фондация Европа и на Организационният комитет на фестивал Приморско. Господин Максим Петров, директор на фирма Мединекс. Да благослови откриването на 10-тият юбилеен Международен фестивал Приморско 2012, тази вечер сред нас е отец Гавраил. Уважаеми дами и господа, президентът на фестивал Приморско, доайенът на българският фолклор, господин Иван Тодоров.